сега. Айде! Успях! Жив ли си? Мислиш, че си умря? Жив сам! Какво правиш, човек? На половин старт, чакай, къде са ви нещата на мен? Мале! Това е направо невъзможно, толкова направо не мога вече. Сподих се! Точно така. Днес ще направим нашето първо Майнкрафт оцеляване. И ако ви хареса този клип и искате да продължим нашата поредица, скъсайте лайк бутона и се абонирайте за нашия канал. Аз съм Любака, до мен е... Кристиян. Точно така. Кристиян Прокопиев. Започваме. Правим нов свят. И започваме нашето Майнкрафт оцеляване. Аз лично не съм играл играта, знам само от него, че се чупят болчета, сглавят се някакви неща, оръжия, крафтва се, но реално не съм запознат с случая. Докато Кристиян ще им помага, защото той е общото е, знае всичко в тази игра. Прав. Така, кое е най-важното? С какво трябва да започнем сега? С дърво. Ти къде си? Добре, за мен си. Окей, трябва ни дърво, започваме да чупим дърво. Ето аз си харесвам тази бяла бреза тук. Къде ти е главата, бе, човек? О! Изгърбил се като... Имаш един филм гърбуш, бе. Така. Трябва и пръчки. Чакай малко сега. Ето крафтинг тейбъл. Слагаме го и на това нещо. Ама трябва пръчки. Ето пръчки, чакай. Си крафтваме някакви неща. Ай, спъчкаме оръжията. Ето. Добре. Ето. Аз ще си направя един меч. Аз защо не мога крафтинг? И какво друго трябваше? Пикекс. Лопата, това не знам какво е. Брадва. Добре, дам брадва. Какво става? Защо ми чупи това? Сложи ми както ти бъде, чакай. И... Какво ми трябваше? Пикекс, добре. Сега трябва да купаеш отдолу на намериш камък. Добре, чакай да почне малко дърва. Тази брадва. Не трябва. Виж, тук има пещера, ела, ела, виж. Защо да купаем надолу? Направо се тисаш надолу. Даже има и тук. Ама вземем камък, да си направим камък. Ето камък, ето камък, това не е камък си. Виж, ела. Да. Еми, защо купаеш там? Трябва да направим камъкни предмет. Добре. То си доста и крафтните. Ето ти камък, чупи колкото искаш. Аз малко да го искам да чупе. Защото може да ни трябва да после. Нали се чупят предметите? Виж, там има нещо като кел. Пая, пая! Има меч, ала тук. Бам! Окей. Чакай, аз малко се объркам за това пая. Ще вземи малко. Това какво е черното? Кол. Кол. Какво значи това? Ами, въдиш. Окей, и какво ще ми правим? Палим печка, така ли? Да, можем да... Трябва да вземем храна, защото така ще... Виж ли ни бучета, дето отстрани на сърцата? Тук е, си чакай малко. Това, извън пещера. Е, въглища, не ги ли забраняват от 2025 година да се използват? Това не ще са вредни. Не знам. Аз ще чупя малко... Добре, и ще... Трябва, сега могат...
Защо не мога? Кирка радва. Аз нямам. Е, а не Кирко. Крипа. Кво беше това, бе? А, това повиса ръце. Не ви нещо да ям. А нещо се зриви тук до мен. Аз ти казах, аз ти казах. Чакай. За това. Добре, аз дойдох да си взема малко камък. Не каза, че трябва да си взема камък, ето взема си камък. Аз направих камъни инструменти. Трябва сега да търсим храна. Оу, падах някъде, чакай. Е, ти отново тази падаш се някъде в някакви дупки. Чакай, чакай, има такова пръсле това. Мога ли да се го използвам да се кача? Едно, две, три, четири. Абе, какви са тези работи? Писах, че... Изплувах, добре. Изплувах на повърхността. Така. Добре, давай да търсим храна. Кажи, къде има храна сега. Изплуваш това? Това означава да наплуваш. Да, така. Наплуваш. Така се казва, като излезеш някъде отгоре, все едно си бил под водата и си изплувал отгоре. Се показва на повърхността. Понеже бях паднал така. Аз мога ли да си на скина? Можеш. Как? Квадратче. Не, дай кръг. Чакай, защо ме биеш? Чакай малко. Не те бием. Ама нещо ми за демидж. Не тате, какво? Дай кръгче. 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 Квадратче. Ето. Какво правя? А, не чакай. Не. Дай кръгче, след това кръг, след това един път надясно, не. Надясно? Не така. Тук ли е? Това ли се скина? Не! Дай кръгче, сто път ти казах. Дръж. Виж, кръгче, тук, така, така, цак. И? Искам да сме на скина. Нямам скина аз. Ти как имаш скина? Добре, ще си рай с този грозния оранжев. Окей, как иде? Това е момиче. Добре. Аз имам котка. Аз съм момиче, добре. Супер. Аз имам котка. Давай сега, кажи какво трябва да правим. Направих се оръжие. Трябва да отидем на бим овце, за да направим легло. Добре, къде са овце? Де овце? Овци? И ни трябва и също и храна. Дават храна, като ги убиеш. Да, и вълна. Не значи търсим животни. Животни, тате. Искам да ти кажа една стратегия. Каквото видиш, животните се мърза, отива една да колиш. Добре. Въпросът е, че тук после някой позада се е качила на този бер, не виждам какво друго животно може да има. Дали за някъде по-наравно? То няма кози. Къде си? Защо се заклищихме тук? Виж колко е гадно. Аз сега не знам къде съм. Аз от блокчета си направя. Чакай да си на камерата, така е по-добре. Не ми хареса това място тук, не знам. Тате, дай просто, ако не успеем, дай да се някъде да се заселим. Еми, добре, давай да се заселим. Еми, тук в тази война. Да, нямам време. Добре. Е, да, виж на ветки как става вече. Виж ли, ей тук виждам, че малко става. Там добре, почва. Давай, значи, попай. Давай. Попай да се направим поцелон тук. Да, обаче ми трябва и върти. Трябва да ми дърво. Аз имам? Да. Имам две дръвца. Не мога да чупа, обаче трябва ми кирка ли? Да. И не имаш шест. Дай. Трябва да ми дадеш. Трябва да ми дадеш планкове. Тате, добре, попай сега така. Попай да видим какво ще направим. Може да открием пък нещо. Добре, каква е целта на играта? Разкажи ми сега, понеже аз не знам. Чупим, копаеме, оцеляваме да ни убият и. Не мога да ти го разкажа точно сега. Добре, кога ще бъде? В следващия епизод ще ми го разкажеш. Или когато ме убият.
Следващия. Тавана ми е малко нисък, иска малко пространство вече. Да. Да, добре. Ние че се чувствам като килия някакъв затвор с едно съм. Килиите не са, те са малко по-високи. Килиите са си направо ниски, като нашата къща, която в момента правим тук. Или каквото идея е това. Имаш ли крафтинг тейбъл? Не. Хубаво. Дай! Чакай. Айде ти почвай да си стала, дай ми цялото дърво. Как да ти дърво? Как става дроп? Си... Чакай, чакай, надолу, добре. Ето дърво. Това дърво ли е? Ето и аз имам планки. Искаш ли? Така. Так, да затворим тук входа. Не, не, трябва да ни врати, ще направя врата. Да, да, а само да направя място за врата, нали? Това е идеята. Все пак трябва да някаква къща, която да прилича на нещо. Хъбло стол. Така. Давай. С този къбов стон, какво мога да правя? Нищо в момента. Навъд май става тъмно. Време е да действаш. Чакай, време е да действам. Много бързо. Не ти нищо не правиш, само стоиш. Бързо, врата. Аз мога да се направя. Айде, врата има. Айде! Ой, тук е отгоре тази кирка, чакай тази кирка. Тук отгоре. Кирка и какво ми трябва? Това? Ей, виж, тук има някаква... Какво е? Изчезни. Ай, това какво е? Торч? Торч, да. Трябва ти торч. Рече на кибрите една клечка това. Давай. Какво да давам? Какво е? Торча. Ето. Торча, служи го. Айде. Ей, тук отстрани. Торче, то прича на кибрите на клечка. Виж го колко е смешно. Чакай, дай аз на сирена гласа. Дай аз на ги служа. Ей, тук пред вратата. Ето тук. Дай аз си ги взем. Защо всичко аз крафтам? Ти нищо не крафтваш, само аз седна играя сам. Ще разширя малко тук стаята, че... Ама аз си помагам и аз. Чакай. Добре. Ой! Така. Добре, какво правим сега цяла вечер? Ние не си направихме леглата спи. Ние не можем в тази планина, като изкачим, поснявахме на имаме време. Ще ни бият зомбитата. Е, тази кирка обаче много яко чукиш, колко бързо е. Так, тази е... Ти имаш желязна кирка, откъде? Какви желязна? Каменна е, стол пише. Камен. Така. Добре, горе-долу стана тук за прилича нещо като къща. Въпросът е сега какво да правим като е тъмна вън? Искаш ли излезе малко навън? Не, има зомбита и скелети. Пеят. Крипай. Аз опивам да ги видя. Чакай да се направи и меч. Ма така ще загубим къщата. А нямам. Имаш ли пръчки? Пръчки? Ама аз имам пръчки. Защо не мога да се направя оръжие? Да, така ще си загубим къщата. А, чакай, ние няма да умираме, само да излезем отвън да видим какво се случва. Няма нищо, виж колко е чисто. Но дома по едините няма зомбита. А, малко на въздух, тук да излезе, виж какво... О, ето го! Ето го, аз ти казвам! Аз тук си пия кафенците на въздух и се гледа на гледката, виж колко е яко. И цяла вечер си... Взето бори мухите. Там тук оттатък може да дойде някакъв скелет крипър, обаче трябва да си направим и къщичка тук на цигляна гледката. Ти да я направим. И ми дал. Чакай, ела да щупим малко камък. Да съберем. Аз имам дърво. Трябва да направим една гледка. Веранда да направим. И терасата, какво искаш, то си направим.
И още направим от камък, ела виж, ела да съберем малко камък. Няма други материали. Още направим дърво. Добре. Аз имам 64 камъка, човек. Чакай, така. Ще направим малко по-широк. Да? Да се затворим отгоре, да не има нещо. Не мога да сложа такова торче. Да. Вау, къде слагам? Аз нямам вече. Аз нямам. Да. О, аз имам почти един стак. Съчетана. Ой. Добре. Ой, така, чакай. Слагам, където има. Абе. Чакай, чакай. Какво да правите ти направо ми изолира такова цвета, чакай. Такова спред, виж, само стени от страни. Сега ти да купам в кабина. Да, виж, отстрани и отгоре слагаме, за да не идва нищо, или поне да не виждат. И тук да си пием кафенце, тук е супер. Не, но ако има отдолу скелет, може да ни стреля, чакай. Тате, аз имам идея. О, това много бално се чупи. Тате, аз имам идея, знаеш ли? Имам идея. Кажи, сподели. Сподели, синко. Едни два прозореца. Добре, направи, ако смятам. Как? Как ще можеш? Как ще направим тези две дупки? Къде да знам? А, е така. Добре, аз нищо е така, да тате. Добре. Виж тук. Ева само да ми обясниш нещо тук на този крафтинг тейбъл. Аз не мога да правя нищо, погледни. Имам камъни, не ми за оръжие, защо? Чакай. Добре, стига, не може да излезе. Не, не може да излезе от тук. Остави една дупка за... Какво направи? Пада, чакай. Бързо качай се! Мале, аз съм тук. Какви слаби тук? Чакай. Има ли още? Чакай, не ми прави така. Аз исках да направя, виж, ние не може да слезем после, аз това исках да направя стъпала някъде, чакай. Чакай, татко. Чакай, хрумна ми още една идея. Искам да видаме цялото море. Цялото аз море. Аз искам да се направя някакви си да мога да слизам от тук после. И да се връщам. Така, мисля, че тук вече имаме пропът. Ето, направих тук пропът. От тук после влизаме вътре. Хоп. Направи тук една врата, имаш ли? Или да направим вратата ето тук през тази стена, да излизаме от тук. Чакай. Ето тук ще върна. Чакай, тази сам. Ще затворя. Тук направи врата, ето от тази дупка. Кажи една врата, така виж, и от тук направи излизаш навън. Остани свет. Доста скучно оцеляване правим. Ето врата. Не, приятно е. А, чакай така. Черно море, да. Чакай. Дяват ни огради. Камък. Тук си изпуснал един камък. Печка. Печка. Печка, ма няма печка. Откъде? Аз имам печка. Това мисля да го махна, защо си го направил? Защо ти е това нещо? Виж толкова е добре. Добре, хубаво, вече имаме голяма тераса. Пак отгоре си сложил и не може да скачаме. Добре. Добре, кафето си го изпих, сега какво да правим вече? От тук нататък какво следва? Трябва да чакаме на стане ден. За това време да купаем. Добре, давай да купаем това, иначе е много скучно. Така тази игра квадратна. Само стоиш и чакаш. Ето така. Трябва търпение. Добре. А всъщност
изкопаем, обаче... Направихме нова къщичка. Въпросът е като копаем, търсим ли нещо конкретно или просто си копаем? Каква е целта да... Има желязо, може да има и диаманти, да се направи диамантена кирка. Може има желязна, има... Намерих тук нещо, виж. Това е въглища. Има и златна. Намерих въглища. Така, добре, според мен трябва дърво още, защото не мога да се правя с оръжие. Нямаме изобщо никакво дърво. Като стане светло, отиваме навън да търсим животни. То вече става! Стана ли? Добре, супер. Давай. Давай, как ще влезе? Вече без това ми стана. Скучно, тук съм направил врата, има. Ето е врата. Само затвори. Да, обаче така ще си къщичката ще загубим. Е, няма, ние няма да отидем надалеч. Ние сме просто е тук отгоре да се качим, не знам. Отгоре, малко на кофти място направихме на тази планина. Не кофти място. Ами малко трудно, но трябва да... Не знам да измислим начин как да стигаме до нея по-лесно. Виж колко е високо. Много гарен свят. Всичко е само в някакви планини. Няма ли нещо равно? Виж, ще изправим столбички. С какво чупиш? Трябва срата. Добре. Ние докато щупаме сега се качим и пак ще... Пак ще стане там. Което е доста гадно. Измислих друг вариант. Направо е така се слагам и се качвам нагоре. Така. Хоп, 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 хоп. Ма така после как ще се върнем? Надолу е лесно. Надолу се слиза по-лесно. Що справя тук стълби? Ето виж, направих и се качих. Виждаш ли? А, овца! Трябва ни 6 вълни, за да можем да спим и двамата, защото така няма... Файк, да го бия ли този файк? Не го закачвам. Не го закачвам. Защото той предвиня на тези. Тука... Ако го удариш, така те бият. Качи си както мина, виж колко бързо се качи. Няма, трябва имаме стълбички. Чакай. Да не си забъгам къщата обаче. Внимавай! Ще направя тук един знак. Ах, нещо не виждам. Ух! Мале! Пиле, скочих, обаче паднах. Пиле, скочих. Ще направя тук една кула, виж, за да я виждаме от високо, да не си загорим. Ще го пия, паяка ти! Вижда ли се, няма? Бам! Бум! Айде! Виждаш ли кулата, виж? Виж как съм я направила, за да... Не! Да. Майко на 10 пасана, ако не умре, ще е чудо. Ей, скелет! Къде? Не знам. Търси, добре, дай да търсим от тема сега. Стройката се вижда, сам да не загуби. Ето! Ето го! Кой? Скелет! Добре, се занимавай с него. Аз търсим и животни. Сега съм на... Мога ли да взем на месото между другото? Можеш. Обаче трябва да го изпечем в печката и да получи бучета. Къде е тази печка? Няма, в мен. Добре, служи. Къде е? Защо не служи в къщата там, да се съхранява? Аз съм на две бучета, аз ще умра обаче. Дай слагай да изпеча това, слагай, слагай, слагай. Добре съм. Така. Месо. Да, да. Да, за себе. Майко, направо съм много гладен. Имам само две бучета остана. Аз... Тук има някакви животни. Зайка е това. Зайче ще има тук? Да. Здравей! Здравей! Ау! Вижте, мам! Това да си капнем сега. И има две, окей. Малек. Аз имам едно пиле. Много вълки. Отзай. Къде ни е печката? Ти са много бързи, искам едно пиле за зай. Рем дади две кожи и едно пиле. Това е по-скоро някакво зарешко месо, няма да е пиле. Пиле от зарев няма. Кравали, тези цветя ми вземат очите, човек много са.
не знам защо така са ги направили. Много е кофти този свят. И като си играл не съм виждал да има толкова много CTR-ска. Аз намерих крафтинг тейбъл от начало, където ни пусна играта. Ние сме доста близко между другото. До къщата, окей. Ами давай търсиме овце. Чакай, тази ще изгубим къщата. Няма, аз се виждам къде. Къде? Ето я там. Виждаш ли кула тема? Аз знам къде е къщата са кой. Ето овца! Овца! Дай на мен една овца. Добре. Аз ти ще пана, аз просто си ходя. Побий си я като искаш. О, ето ма две! А те бягат? Овце! Мен ми трябва да кубвам печката. Ето, ето. Обих едната, добре. Аз ще убия... Аз съм на две бутчета. Така? Имам... Три овце имам аз, това какво значи? Едно ли голи може да направи? Колко овце трябва? Две, три. Ти колко имаш? Три вълни. Трябва ли още три? Ми, аз може ми да търся, бе. Ето, ето. Аз съм от високо... Ти ми набелязвам това. Черна, овца обаче. А, ето две овце, голяма и малка. Дай, дай, дай! На тебе не ти трябва, на тебе не ти трябва. Ама аз ще ги дам, чакай, малка да дава ли много, нали? Аз ще към следа, после мога ли да си загубя. Чакай да се върхи. Къщата. Видяхе, видяхе, где си? Слизам само аз. Нали, тук има вода, ако падна? А водата мога ли да скоча? Да, бе, така, аз имам две вълни! Аз имам четири, готови сме. Добре, идвам към тебе. Ама аз имам три. Добре, аз имам четири, може да направим лего вече, нали? Да. Идвам, идвам, давай към къщата. Обаче трябва да си направим тази по-висок знак, да го виждаме по-висок. Къде си ти? Аз го виждам, чакай. Къде си? Къде си? Аз съм към него. И чакаме там. Идвам, али аз пак съм гладняк, обаче трябва да... Ей, само отгладняваш. Аз съм на три бутчета. Ама аз имам пържолки. Печката къде е? Печката къде остана, зеле? Взима ли си печката? Татко, чакай, че се занимавам с някакво. Добре, взели печката, ти питам, ето, не си взел нищо. Не, не съм взел. Татко, ела на ме видиш! Не мога да изчупя, човек. Добре, след си елта, моля се. Ела в къщата. Как? Ми... В морето ли? Не, ми как ти се качил? Не! Не изкача. Не можеш да скочи в морето оттам, много е далече. Ще паднеш ето тук някъде. Чакай. После няма да можеш да се качиш един ден. Като скачаш в морето и пак ще стане тъмно. Аз отивам в къщата ти, като искаш се занимавай с куките. Сега. Айде! Успях! Жив ли си? Мислех, че си умря. Жив сам! Аз имам кумир! Аз имам едно бутче! А, добър ден! Скачай в морето, като се занимаваш с глупости. Аз тук ще направя пържолки. Дай, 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 бързо, бързо, бързо. Трябва. О, не, аз имам нула бутчета. Нула бутчета. Къде си? Нула бутчета имам. Падна. Аз съм рех. Браво на теб. Аз съм рех. Добре, къщата ми е близко понече. Къде са ми нещата? Айде, дай, къде? Имаш пържолки, аз съм те оставил в къщата, ако стигнеш.
погледам, едва ли ще стигнеш. Добре, както и аз умрях, така че малко оцеляването се провали. Бързо, бързо! После да се намира сега и десетата. Какво правиш, човек? На половин старте, чакай, къде са ви нещата на мен? Давай да направим легла. Бързо. Окей, извари, тука съм. Чакай. Тя врата е щупена. Служи си. Ела да направим легла, чакай. Тя... Как ще... Аз нямам вълна. Ааа, къде ми е вълната? Капун! Как си излагаш тате? Излагам се от тим да си търся вълната някъде. Трябва да е тук някъде, аз съм в 4. Мале тако! Виждаш ли я? Не. Помогни ми да я намерим. Мама, има зубита! Еми нищо, трябва да я рискувам, няма как. Виж, тук има кожа. Това са моите неща. Аз си с брат, бъд. Аз съм като мъж, защото аз обичам вече. Добре, къде са ми нещата, човек? Виж къде са се разпилили чак. Тук намирам. Предмети. А, това си ти, бе. Пиши добавка, викам аз съм. Няма вълна, не знам къде е. А, ето я, това дето плува там, това ли е? Във водата? Ето я. О, тук има нещо. Бързо. Взех нещо, чакай. Бързо, бързо, бързо. Бягай, бягай, бягай. 4 вълни, добре, взел съм ги. Качвай се горе, качвай се горе. Вече може да се направим най-накрая легло. Чакай. Само да не убият сега пак, че направо лошо ми става. Аз започвам да спроя така с камък, по-лесно се придвижам нагоре. Това е още малко. От тераса така. Това е зломбита обаче. Аз стигнах. Чакай, татко! Чакай, разпочвай, добре. Отваря ли, ватка. Пак не мога да виши му поводи, какво ми трябва? А, е дърво! Ти имаш ли? Аз имам едно. Ааа, добре, ватка има да вода нас, много сме зле. Чакай, че се чува нещо. Някой ръмжи. Зомби! Чупи това дърво тук за нас. Скаш всичко на това прави. Ами не, аз къде да знам какво трябва. Това ти ми казах, че трябва да правим легло с вълна после. Ето чупа да чакай сме си дали 3. А, 2 стигате? Не трябва. 3. Ако мога да се оправя. Нещо ръмжи до мен и прочи се и по мен. Айде, легло! Не виждам.
стана. О, май глад. Нямаме врата, добре, аз направим бързо... Врата. Лекло. Пак не мога да правя, виж, имам дърво. До врата! Дай врата, трябва ни врата! Ето, давам ти че. Не мога да си направя лекло. Бързо, дай ми врата, врата. Слушай. Ето. Една. Не, така! Макни се! Не така, трябва да сложиш блокче. Ама макни се, човек. Ето! Искам да се направя легло. Как се прави леглото? Какво трябва да имам? Имам дърво. Дай. Какво да дам? Дай. Какво да ти дам? Дай ми джойстика. Така. Не може. Виж, трябва да имаш 3 такива. Аз имам 16. Виж, 16 планки имам. Ето! Как да направим? Айди, спи. Чакай, как го направи? Защото тази ти си... Ти си дал ето тук и като смениш на тези работи и тук ти излиза. Тук ми излезе леко. Добре, ама сега. За това. И това беше нашето оцеляване. Най-накрая се направихме легло и успяхме да оцелеем, да преживеем нощта. Това ще бъде за първият епизод на Майнкрафт. Така че ако ви хареса още веднъж, оставете по един лайк. Абонирайте се, за да има втори епизод и да знаем дали продължаваме тази поредица. Това ще бъде всичко от нас за сега. Чао! Чао!